Здравейте отново с въпросите ви и темите, които ви вълнуват. Райан Йорданов пита защо Мик Шумахер напусна Академията за пилоти на Формула 1. Имаше ли шанс, примерно, той да вземе място на Карлос Сайнц, чийто договор можеше да не бъде подновен или може все още да не бъде подновен? И още един въпрос, свързан с Мик Шумахер, на Ивайло Костов. Ще премине ли Мик Шумахер в отбора на Уилямс, с който да покаже наистина своите възможности? Значи първо започвам с Шумахер и Ферари. Не пилота напуска академията на един екип, а по-скоро академията го освобождава. Те направиха академията за пилоти, по принцип е свързана с развитието на неговата кариера, с помощта, която един или друг отбор му оказва, както е случай, примерно, с Никола Цолов и Алпин. Те подпомагат неговата кариера, но в определен момент той вече беше титуляр във Формула 1, можеше да запази, да се бори за своята позиция и в крайна сметка, след напускането на отбора на Хаас, стана трети пилот в Мерцедес, което вече няма по какъв начин да го свързва с Ферари. Така че не мисля изобщо, че от него е зависело по какъвто и да е начин дали да продължиш с Ферари или не. Що се отнася до Сайнц, след това, което направи Сайнц през настоящия сезон, не мисля, че оставането му в екипа на Ферари, не само следващата година, за която има договор и запона там, в момента изглежда изключително сигурно, той е балансиран, нещата им се случват добре и не мисля изобщо, че някой разглежда Мик Шумахер като потенциален вариант за пилот в отбора на Ферари. При Уилямс нещата не изглеждат така, защото в крайна сметка представянето на Логан Сарджант не е така добро, както би трябвало да бъде с автомобила, който Алекс Албан прави наистина доста добри уикенди напоследък. Така че доколкото в момента записваме това видео, Мик все още има някакъв шанс и то най-вече благодарение на натиска, на връзките, които има Тото Волф, евентуално с Уилям, с доставката на задвижващи системи, нещо да се случи, да го интегрират в този отбор. Но факта, че все пак там има американски състезател, който е важен за цялата Формула 1, може да направи така, че Сарджант да получи още един шанс. Наистина, до момента, в който записваме този отговор, няма информация за това какво Уилямс ще реши да направи, защото действително за него едно евентуално преминаване при този отбор би било прекрасен вариант изобщо да запази кариерата си във Формула 1. Иначе според мен много трудно той ще успее отново да влезе в някои от отборите. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.